Знаете ли, че за да бъдете професионалист в дадена сфера, трябва да имате професионални инструменти, с които да работите? Ако сте IT или бизнесмен, за който основният инструмент е преносимият компютър, то определено не трябва да правите компромиси с него. За този тип потребители компютъра е неизменна част от ежедневието. Той създава и съхранява много важна информация, от което би следвало, че трябва да е максимално надежден и високопроизводителен. В същото време обаче, на преден план излиза и мобилността. Тялото трябва да е колкото се може по-компактно, но и здраво. Да, и разбира се, представително. В днешното си видеоревю екипът на DigitalBG ще разгледа един страхотен професионален лаптоп, дело на японският бранд Toshiba. Уважаеми дами и господа, в поредица от две видеоревюта ще представим Portage Z30A1 и 1. По кой критерии немалко хора избират преносимите си компютри? Разбира се, че дизайнът. Тук той е максимално съвременен и разчупен. Късите страни са отсечени, а дългите са заобляне. Предната и задната част не са симетрични и по този начин се създава усещане за изключително завършен и елегантен силует. Вътрешната повърхност е едно цяло парче с периферната част. Батерията е скрита под долният капак, а по него почти няма никакви отвори. Така се създава една обща асоциация и усещане за моноблокова цялостна здравина. Усещането е реално и не е никак измамно. Основното шаси на лаптопа е титаниево, изключително здрав и лек метал, който се използва в медицината, автомобилостроенето и дори от НАСА. Останалата част от повърхността е със специална структура, която не се вижда с просто око. Под графитената релефна повърхност се крие комбинация, изградена от шестоъгълници, подредени под формата на пчелна пита. Така Toshiba Portage става гъвкав и устойчив на кривене или натиск. Повърхността на този лаптоп има още едно преимущество. Тя е изключително здрава. За целта от TÜV лабораториите слагат метална плоча върху горният капак на Z30A. Целта е цялата тежест от 100 кг да се разпредели равномерно по повърхността. В резултат, лаптопът не претърпява никакви повреди. Клавиатурата също има високо ниво на протекция. В спецификациите на лаптопа пише Spill Resistant Keyboard, т.е. тя е устойчива на пръски вода или неволно разливане на течност до 30 мл. Това обаче по никакъв начин не значи, че лаптопът е изцяло водоустойчив. Имайте го предвид. Както вече споменахме при бизнес насочените и професионалните лаптопи, много важен е размерът. Той трябва да е максимално мобилен, за да могат лесно да се пренасят при дълги пътувания. Portage Z30A покрива изцяло критериите ни за компактен. Дебелината му варира от 13,9 мм в предната до 17,9 в задната най-издадена част. Все пак съпоставимо, една средностатистическа химикалка е с почти толкова дебел профил. Относно теглото, лаптопът тежи точно килограм и 200 грама. Ниската стойност не е постигната за сметка на слаба батерия, а както знаем, времето за автономна работа също е сред факторите, които са определящи преди покупката на подобен клас устройство. Все пак цената от около 2900 лева не е никак малка инвестиция. Акумулаторът на този Toshiba Portage е 4-клетъчен литий-ион полимер и според престижният бенчмарк MobileMark 2012 на Babco предоставя на лаптопа до 10 часа автономна работа с едно зареждане. Интернет връзката в бизнеса също е много важен фактор. Докато сме на вълна преимущества, ще кажем и няколко думи за бежичният интернет. При класическите лаптопи имаме само един Wi-Fi модул, доколкото при Z30A с цел по-добра връзка антената е двойна. По продължението на периферията на устройството намираме всичко, от което бихме имали нужда за ползотворната си работа. Дори два изхода, които за да се поберат в толкова тънкият профил на Z30A е трябвало леко да излезнат извън общата рамка. Това са срещуположно разположените LAN и VGA аналогов видеоизход. Освен това, вдясно са четецът на карти памет SD, Kensington Lock, механичен заключващ порт, две USB-та, версия 3.0 и една много полезна екстра, гнездо за SIM карта. То ви позволява постоянна интернет връзка, където и да се намирате. Вляво са захранващият порт, HDMI цифров видеоизход, 3,5 мм аудиожак и още едно USB от същата версия. С него обаче можете да зареждате външни устройства, дори когато лаптопът е изключен. Отдолу пък намираме изход за свързване на докинг станция, бизнес насочена екстра, която съвсем логично присъства и тук. Гледайте и втората част на нашето видеоревю, посветено на бизнес лаптопа Toshiba Portage Z30A 1 и 1. В него ще разберете подробности за дисплеят и хардуерът, как се справя с различни натоварвания и какви интересни протекции има той.